dai, dai, sa fiskaj. Taka, ništa ti, sve, jedno viko. Ne spira me, taka, dai viko. Dai, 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 dai. Taka, Bojane. Ništa, ništa, pije me. Taka, dai viko. Stop, stop. Avo, da, neću šutera. Avo, sve, sa fiskaj. Dobre, šutera, dobre, dobre, dobre. Taka, dobre, ništa, viko, pije me. Njegovi su kao koji traja 5 minuta i 10. Ajde, 3-4 minuta traja. Bravo, Viko! Vredo, vredo, vredo! 3-4 minuta i posle pak ti opšti kadri. Ajde, ajde, zatvaraj, zatvaraj! I stop preko vani na palen počeva, to ima... Sam, Kriska, sam! Prizio na motre! Taka! Bravo, Dani! Sigurno mi situacija ko vode, da mu pale me. Dobre, dobre, dobre! Domo, Viko! Bjež, bjež, bjež! Bjež, taka, sam! Ništa, ništa, bjeva, bjeva, stop! Taka, bjeva, taka, bjeva! Stavaj, stavaj, dobre, stavaj, stavaj, stavaj! Kriska, vola sam! Давай, давай, давай! Сам!
Bravo,
28 minut, samo te zajedno udrži. Dala dole udira, da. I to je nekaj. Ne, 35-40 минути не бъде игра. 35 минути, да. Горе долу 35, да. Сега е 13. Мисля, че на 37 свършиха първото, сега 15 минута от второто. Някъде... 15 минути, значи. Поне. Ще направим общи да играме. Той само в гол. Крал ще един гол, ако мога да падаме. Защитника ли? Нищо, нищо. Да. Нищо, нищо. Спокойно, все пред сам. Сега си снимаме общи план да падаме някакви гол и сме готови. Той сега ще вкарат пак до края, все пред сам. Правил си бил на пет, не се трябваше. Общи сега си снимаме играта и да влезе един гол. Давико, сам! Сам! Браво! Браво! Добре, Вико!
Добре, грешно врата обаче. Добре, добре, добре! Нашия човек. Ще... Има доста. Има достатъчно близки с него, че, не? Добре! Какво викаш 28 минути, че не е с никакъв такова материал? С 28 минути заедно с... А, да, нищо, нищо. Така с 28. Thank you.
Мани, айде краси! Папа, къде беше? Браво. Ще такива намеси, виж как хубаво намеси му фараса. Ето пак, браво. Добави се нещо на началото. Едни 20 минути. Добре, добре, ще седи в колата. Добре, добре. Те са предполагаш, че ще спират, че свършат и още 10 минути. Ти си тук, Атака и стига толкова. Хайде по-добре малко да се пуска, ако искаш. Thank you.
имаше близки с него достатъчно, не? Имаме го, да. Колко и от тези чуваш, колко десни от тима, да? Тук се приближиш, аз ще много по-близо. Близки така, бе. След 20-та минута. Значи... 20-ти минути горе долу с него са, не? Супер, айде. И общо да игра. И предимно не. Добре, добре. Достатъчно е това на пълно. Тук ще скачаме повече, не? Не, не. Това бе, ще е това. Това е хвилито да взема статива, да бе. Камера.